Чрез MobiBee вие плащате без да представяте картата си на търговеца. Уведомете го, че ще плащате чрез MobiBee. Генерирайте код за плащане. Съобщете или въведете кода за плащане, изписан на екрана. Потвърдете сумата. Плащания над 50 лева трябва да одобрите чрез повторно въвеждане на вашата парола. Забелязахте ли? Не давате своята карта, не въвеждате вашия пин. Информация за търговците участници в MobiBee ще намерите на сайта на услугата. Търсете на касите в търговските обекти знака на MobiBee.